енергийно вмешателство. Ако животът ви върви добре и вие не вярвате, че има магии, това е прекрасно. Значи е много възможно да сте от хората, които са се родили с защита и при вас външната енергийна намеса е трудна или невъзможна. Радвам се за вас. Най-добрата защита е това да не вярваш и да не допускаш чужда намеса. За всички останали, които чувстват, че има неща, които някак излизат от техен контрол и усещат, че вероятно имат невидим враг или някакъв лош късмет, който обърква животът им. Моля, продължете напред. Ще опитам да предам опита си и знанията си по тази необятна тема. Аз не съм врач, не разполагам със свръхсили и не знам всичко. Моля, проверявайте всяко нещо, как резонира с ума и сърцето ви, както и как ви въздейства и има ли подобрение. Ако получите резултати, значи сте на прав път и това е нещото, с което ще трябва да се борите. Ако не, може да си въобразявате и проблемите да са ви по-скоро на база персонални реакции и личностни и да трябва да поговорите с приятели, близки или психолог и да видите къде бъркате. Съвет: не отхвърляйте нещо преди да сте го изпробвали, колкото и да ви се струва, че е глупаво или невъзможно. Понякога, точно нещата, които ви изглеждат най-нелепи, са отговорите на въпросите ни и нещата, над които следва да работим. Има толкова много информация, но ще започна от няколко принципа. Откакто свят светува, а това е много по-отдавна, отколкото ние си мислим, има хора, които се раждат или придобиват възможности за енергийно вмешателство или магии. Голяма част от тях се смятат за избрани или по-висши от всички останали. Те правят всичко, което им харесва или от което се нуждаят, за да изпълнят желанията и нуждите си. Проблемът тук е, че тъй като говорим за енергия, много рядко ние имаме физически доказателства за подобни намеси и дори да се намери артефакт, доказващ намеса, към момента няма законодателство, което да противодейства на магия, енергийни намеси и всякакви форми на нападение или вменяване на мисли. Имайте предвид, че процент от самоубийствата и смъртните случаи са поддикнати от енергийни намеси, но няма кой да го докаже и как да се противодейства. За съжаление, нещата са сложни. Има добри хора, които могат да лекуват и премахват връзки и намеси с молитва към по-висши сили. Нека го наречем създателя на всичко, което е. Както е модерно да се нарича Господ, за да няма противовес с останалите религии, Буда или Аллах. Нека наречем добрите лечители. Те са хора с мисия, мъдри и с дарба. Има много такива, които не искат да бъдат на светло, да са лесно откривани, защото лошите служат като мафия и нападат всеки, който им пречи. За лошите обикновено предават знанията през поколения от баба на внуци, но е възможно цялото семейство да се занимава с това или само един човек да се интересува. В момента с толкова лесно достъпна информация и възможност да се включиш в група, има много тайни общества и сатанистки групи и всякакви хора, които искат бързо забогатяване, известност или са готови да платят дори с душата си, сключват сделки с тях. Има такива, които се представят за добри хора, дори за лечители, а докато ви оправят един проблем, взимат нещо от вас или създават 5 други, за да се върнете отново при него или нея. За съжаление, лошото е много по-лошо, отколкото един нормален човек може да си представи. Защо? С времето осъзнавам следното. Те се мислят за безнаказани, заради причините описани по-горе. Те се мислят за повече от всички останали. Те работят в групи и си помагат. Те планират добре техните ходове. Те могат да се доближат до теб и да играят загрижен роднина, приятел и дори съпруг. А през цялото време да те използват и да играят с теб и тестват с теб новите си номера.
Какво могат да правят? Знам, че това ще ви изглежда откачено, но опитайте просто да запомните. Вменяват мисли. Меняват мисли. Правят така, че да мислите това, което те искат, все едно идеята или мисълта е ваша. Създават ситуации, които ви дискредитират, разболяват ви или крадат от жизнените ви сили и енергии. Помислете, ако вие приемате чужда мисъл, тя е много вероятно да прерасне в действие, а след това да има последствия, но не за този, който ви е изпратил, а за самия вас и вашите близки. Всъщност, това е основен проблем и следва да помислим как да бъде противодействано на подобна намеса. Критична мисъл. Проверявайте всичко, което мислите и чувате. В много случаи израза една лъжа повторена 100 пъти става истина е факт. Въпреки че въобще не харесвам това, но така работи мозъкът ни. Получавайки информация от източници, на които по принцип се доверява като новини, приятели или танта, той почва да смята, че е възможно, въпреки че фактите са различни, да приема за истина лъжата. Опитайте се да отхвърляте негативните мисли и да проверявате фактите и защо наистина мислите това. Морални ценности. Изградете ясни принципи и закони, с които живеете. Не взимайте нищо чуждо, не манипулирайте целенасочено с цел измама, не убивайте дори животни и бъдете милостиви към себе си и към другите. Вяра. Може би това е първото и най-важното нещо. Вярвайте, че Създателя на всичко, което е по-висш от лошите. Вярвайте, че доброто ще победи злото, независимо как ви изглежда в момента. Вярвайте, че с малко упоритост и повече вяра ще се справите с всички предизвикателства, които ще се изправят пред вас. Вярата е нещото, което лично мен ме е спасявало цял живот. Любовта. Обичайте това, което правите и намерете други хора или животни, които да обичате. Когато сте в обкръжение на любов и енергията ви е висока, много по-трудно може да ви се въздейства. Опитайте се да намерите съмишленици и близки хора, намерете си хоби и правете добри дела. Бъдете упорити, честни и търсете щастието си, без да пречите на чуждото такова. Това ще ви доведе до успех. Знаците и как да тестваме намесата. Яйца и вода. Има видео в интернет, ще го добавя в информацията отдолу. Случки или ситуации, които не можете да си обясните. Необичайни случки, които ви притесняват или по някакъв начин са ви променили живота. Поведение на хора. Някой ви подарява предмети или се държи странно на моменти, а в други моменти е съвсем различен. Все едно, вие вътрешно знаете, вашата интуиция ще знае, че този човек е проблемен, но понеже играе роля, е трудно да докажете на себе си, че сте прав. Съвет: доверявайте се на интуицията си. Ако някой не ви допада и мислите, че има нещо в него, странете и опитайте да сте по-далеч от него. Предмети, които най-често се ползват от магове, магьосници, лични вещи на човека, както и коса, ногти, дори кръв и тарани. Снимки. Куки за дрехи или за врата, яйца, храна, конци или ластици, часовници, календари, малки предмети оставени в саксии, всичко, което могат да пипнат. Какво да направим, ако намерим нещо или се съмняваме, че нещо има негативна енергия, или ни влияе зле, или е подхвърлено с цел да ни навреди? Първо, не го пипайте с голи ръце. Никога не пипайте нищо, което не е ваше. Дори намерени монети на улицата се хвърлят с подарък болест. Не взимайте нищо, което не е ваше. Ползвайте инструменти или ръкавици, плат, вестник, всичко, което ще държи ръцете ви чисти. Ако можете, изгорете предмета или го изхвърлете във вода, като река. Ако не, хвърлете го в боклука. Колкото е по-далеч от вас, толкова по-малко ще ви влияе. Изхвърлете всички предмети, които не ви служат или са ви подарени от хора, които не сте изпитали с годините. Всеки нов предмет проверявайте дали ви трябва и ако не, изхвърляйте го, без да се притеснявате за реакцията на отсрещния. Само не го правете пред него. Често почиствайте дома си и изхвърляйте стари вещи. Молете се. Киприяновата молитва е дар.
Ползвайте миро и светена вода. Пречиствайте дома си редовно с тамян, пало санто или други билки. Ползвайте кристали като обсидиан, кианит, лабрадорит или ярки бижута с цел уроките да се поемат от тях. Има още много неща, които можете да направите, но най-важното е вярата в доброто и че вие отказвате да бъдете манипулирани и ползвани от лошите. Не се отчайвайте и мислете позитивно. Вдигнете енергията си и силите си. Вярвайте на интуицията си. Пътят не е лесен и понякога ще си мислите, че е невъзможен, но уверявам ви, че това е най-хубавото, защото доказва, че сте на прав път. Всичко, което изглежда лесно, има висока цена. Всеки, който е приел магия, е получил и нещо в замяна. Питайте на ум. Първо, защо е направено? Този, който го е направил. Второ, какъв е подаръка? Към човека, който е омагьосан. Трето, защо сте приели това? Към човека, който е омагьосан. Колкото и да ви изглежда невероятно, това е достатъчно, за да разберете всичко и да решите дали продължавате с подаръка или ще вземете кормилото и ще направите завой. Планирайте добре следващите си ходове. Ако в домът ви има човек или близък, който се занимава с това, не е добре да се издавате, че знаете какво се случва. Следете и проверявайте действията му и нещата, които прави. Опитайте се да се отдалечите. Не се бавете, ако имате избор. Няма да е лесно, но ще се справите. Вярвам, че всеки има знаци, водещи го по пътя му. Вярвам, че не сме сами. Вярвам, че всеки има избор и винаги има изход. Вярвам, че доброто ще победи. Успех не сте сами.